присъствате на това събитие. Нарочно е малко, нарочно е в камерен състав, защото просто искаме да обърнем внимание на един въпрос, на един проблем, за който всички ние, надявам се, като пловдивчани, милеем. И дори не знам какво, Бог знае колко важно да ви кажа, но ще започна от това, от заглавието на това, което представяме, че ние асоциираме себе си като приятелите на БТП. А това ще каже, че всички ние, независимо от различия, в възраст, професия, каквото щете друго, сме пловдивчани, живеем в Пловдив, милеем за града, искаме в този град да продължим да живеем и този град и тази среда с вида си, с атмосферата си да възпитава, да ни въздейства, както до сега и още по-добре за бъдеще. И да въздейства не само на нас, а и на всички, които дойдат. Това е град, в който историята може да бъде пипната. Смея да твърда, че това е така, защото следствие долу малко към Джумаята ще застанете на центъра на три империи, на римската, на австро-унгарската и на османската, и тук цитирам Владо, това е неговата. Ако се качите малко по-нагоре, ще видите и българското възраждане, ще видите и социалния и икономически кипеж на Пловдив, а пък най-горе ще видите праисторическата епоха и всъщност ще видите историята от самото и създаване, от самото и пораждане до днес. Това искаме да съхраним, това искаме да запазим, това искаме да бъде показано на хората, това искаме да въздейства на всички, които малко, много или за постоянно пребивават в града. И за това искаме по какъвто е възможен начин и с каквото можем да помогнем на това начинание. Сега, за да обърнем внимание вече конкретно на темата, Владо е подготвил една кратка презентация, която ние с Петю като един инициативен кабинет великодушно одобрихме. Здравейте, приятели! Ще се опитам да формулирам проблема, а Петър, ако някъде много се впусна в някакви неща, да ме спира. Сега, в интернет пространството, когато щракнете някакъв материал за България, бил той за култура, за изкуство, веднага излиза следната щампа. Най-корумпираната държава в Европейския съюз. Дали това е така или не, оставям всеки да реши. Гледал съм разни икономически статистики. Не сме много добре, но с нас са Румъния, Гърция, Унгария, Италия отчасти. Нито една от тези държави не се е самобрандирала по този начин. Другото, което веднага излиза, когато се каже България или се щракне там някой браузър, и България най-бедната страна в Европейския съюз. Това не е така, има икономически класации, българина е по-богат от румъница и поляка, по ред икономически критерии, няма да се впускам в тези неща, но защо го казвам? Защото при Пловдив е обратното. Един от водещите туристически сайтове, ето как представя Пловдив. Като Рим, Пловдив има 7 хълма, но като най-стария жив град е по-древен от Рим. Тоест, Пловдив има съвсем друга визитка от страната. От кога тръгна това нещо? Може би някакви хора като нас са го направили, не ги познавам, нещата не стават случайно в този живот, но от 2015 година Guardian извади една класация на най-старите живи градове, т.е. не по принцип най-старите, а тези, които продължават да са населени. И тук може да видите, че Пловдив заема 4-то место. След Ел Файюм, Варанаси, Ерихон, нали, и градове, които са извън Европа. А в Европа първо? В Европа първо. И съответно, когато щракнете Пловдив, почти винаги излиза най-древният жив град в Европа. В инфлуенсъри, в материали, които са посветени на града. Сега, миналата година, една друга такава класация, в която Пловдив пак е вътре, но се появява нали Атина на 7-мо място, т.е. станаха 2 европейски града.
И пак от миналата година, виждате, Пловдив неизменно присъства, но на второ и трето место са Аргус и Атина. Разбира се, това е гръцки сайт, докато за Пловдив нещата не ги правим ние. Но независимо от тези неща, Пловдив си остава, ето ако щракнете в Уикипедия, нали, Европа, най-стария жив град в Европа, това е Пловдив. И това вече е една, как да кажа, това е една титла за града ни, това е една емблема, това е една визитна картичка. Но това, което се случва напоследък, ние рискуваме да загубим, нали, тази титла. И това напровокира да се опитаме, приятелите на НБТП, да направим, нали, нещо по въпроса. Това, което можем, е да осветим проблема. Сдружението, което смятаме да учредим, има определени цели и предмет на дейност. Може би юристите ще ги представят най-добре, но аз ви обясних какъв е повод. Искам да дефинирам и конфликт на интереси. Ние не сме историчари, т.е. имаме професии, които не сме археолози, не сме историци, т.е. нямаме никакви претенции да създадем някаква нова теория или наново да обясним някакви неща. От друга страна, не сме и политичари. Сега повечето сме хора на възраст с изградени професии, реализирани в професиите. Няма да навидите да ходим да броим коя плочка по града е счупена или пък да навидите в листите на някаква партия за кандидати за общински съветници. Нали, това искаме да го дефинираме. Идея, просто нещата, които искаме да свършим, са така с идеална цел. Ние не сме историчари, но в следващите няколко минути аз ще се опитам, все пак аз съм човек близко до науката, макар че в друг профил, да ви представя историята на НБТП през гледната точка на историците, на водещите историци в Пловдив. И започвам с Димитър Цончев. Интересно е, че понеже търсих, нали, материалите в пространството, в електронното пространство, може би 3-4 реда в български сайтове за този човек. Интересно, че в един руски сайт на практика намерих най-много, нали, информация, а това е едно издание на Руската академия на науката, което започва да излиза от 1894 година. И какво казват там за този човек? Че през 1934 година с царски устав, с царска заповед е назначен за директор на Националната библиотека и музея в Пловдив. И това е човека, който започва първите систематични проучвания в Пловдивска област, като и в цяла Южна България. Той е първите разкопки в Хисар, в Батак. След това, след разделянето на Националната библиотека и музея в Пловдив, от 1 март 1945 е назначен за директор на Пловдивския, по-точно 1947 е за директор на Пловдивския исторически музей, който управлява до 1954 година. Той е човека, който е приел Панагюрското съкровище в археологическия музей и го прави визитка на музея. И забележете, че той е, къде членува, член е на Немския археологически институт в Берлин, Австрийски археологически институт в Виена, сътрудники на музеите в Рим и Москва и на археологическите институти в Париж и Прага. Има автори на повече от 230 статии в областта на археологията, епиграфиката и нумизматиката. Сега Димитър Цончев е първият човек, който прави системни, нали, проучвания на НБТП в периода 1934-1937 година. Това е той. И фактически, тук ще ви цитирам някои, нали, неща от една книга, ще ви я покажа малко по-късно коя е. Може малко да не се вижда добре, но съзнателно не съм вкарвал аз да набирам шрифта, за да не се получат неточности, а просто съм изрязвал от книгата, за да нещата да бъдат съвсем така точни.
И какво заключава Димитър Цончев след тези разкопки? По-големите фуги между камъните са запълвани с дребни камъни, но така, че те да наподобяват клетки. Този начин на градеж е един от най-старите почти за всички народи, характерен за епохата на тяхното първично развитие и в архаична Гърция известен с името циклопски начин на градеж, прави заключение Димитър Цончев. Въз основа на публикувани до тогава отделни находки и на негови лични обхождания из определени райони на страната, той намира аналогии на крепостните стени върху Трихълмието в Средна гора, Източна Стара планина, Странджа, Сакар, източните Родопия, също така и в някои равнинни части на сегашната Хасковска област. Като прави един обширен преглед на тези градежи в нашата страна и в съседна Гърция, той поставя проучените от него крепостни стени в обширната праисторическа епоха от преди 4 век преди Христа, второ хилядолетие и първата половина на първото хилядолетие преди Христа, т.е. това е първият човек, който е казал, че Небет Тепе е много по-старо от 4 век преди Христа. Нарича ги праисторически и ги приписва на траките. Димитър Цончев прави нещо още по-важно от това. Той е първият археолог, който свързва тези стени с селището от бронзовата и старата желязна епоха върху северното разклонение на Трихълмието в Пловдив. Така, следващия учен, който се занимава с Небет Тепе, това е Петър Детев. Той е проучил 350 праисторически обекта, селища, пещери, некрополи, култови центрови в басейна на река Марица, цялостни спасителни сондажни разкопки, обходи с придобиване на хиляди артефакти, отложени в музеите в Южна България. 38 години работи в археологическия музей, работи до кончината си, основал е праисторически отдел на музея, сам реставрирал експонатите и създал експозицията им. Има над 120 научни публикации и 2 монографии. Какво казва той? Над самите скали на хълма са открити останки от селище, което е съществувало в края на бронзовата и началото на халштатската епоха. Това е неговата датировка. И човека, който най-системно е работил по проблема, това е Атанас Пейков. От 1968 година работи в Археологическия музей Пловдив. Има над 70 научни публикации. Забележете, от 1974 до 1985 година провежда разкопки по Северното Трихълмие. От 1980 до 1996 е завеждащ праисторически отдел на музея. През 1998-1999 година е директор на Археологическия музей. И този човек, този учен е издал една книга, всъщност аз цитирам нея, фрагменти от Безписменна Тракия през 1999 година. В следващите няколко слайдове ще ви представя основните моменти от тази книга. Ето това е плана на Небет Тепе, според разкопките на Атанас Пейков, където той разкрива различни съоръжения, основи на дворец, диагонална крепостна стена, крепостна врата, обредно съоръжение, канал, бастион и така нататък. Тоест, разкрива и доразкрива южната крепостна стена в така наречения циклопски градеж. Сектор от улична настилка, значи това е улична настилка и забележете с 3 канала под нея, т.е. улица с канализация. И най-интересната находка, това е така наречената есхара. Есхарата представлява глинен под на храм. Тук има няколко квадрата, кръгове и в тези кръгове има едни кръстосани брадви. Също така намира пепел върху есхарата, т.е. там е горял огън, намира основи на триножник и ето тази фигурка вътре е била в пепелта. Това е мъжко орфическо божество Хермес от ранната желязна епоха. Всичките му находки са описани в неговите дневници, но на тази тема малко по-късно ще се спра. Освен това намира
и фрагмент от глинен съд с двойни брадви, т.е. брадвите върху изкарата, има и керамика със същия символ, който той е намерил на Небет Тепе. И ето тук добре се виждат тези две двойни кръстосани брадви с дупка в средата. Защо тези брадви са важни? Само леко отклонение, културата Варна, основното погребение, най-ценното вътре, освен златата, е именно този жезъл, тая ритуална брадвичка, която показва какво? Показва, че вече имаме владетел. Вече имаме общество, в което има владетел. И какъв е анализа на Атанас Пейков по отношение на тези брадви? Или ако е необходимо да се припомни, там където за такива археологически находки има и писмени сведения, се узнава, че ако брадвата символизира сила и власт въобще, то двойната брадва при всички обстоятелства символизира царска власт. В такъв смисъл, освен разнообразната символика, култовото съоръжение от крепостта на Евмолпия и съхранило едно изключително важно историческо сведение – наличието на царска власт в края на второто хилядолетие преди Христа в Древна Тракия. Впрочем, двойната брадва, този широко известен до Древни изток и средиземноморския свят символ на царската власт, по-късно е откриван и там изброява страните в Средиземноморието, където този символ е открит. И ето тук може да видите една златна символична двойна брадва от минойската цивилизация. Т.е. брадвата е била символ на власт в тези стари цивилизации. Друго, което е така интересно в неговите открития, е следното. Селището има най-мощни културни пластове на изток от култовия център. Там се разкриха 11 строителни хоризонта, 8 от които принадлежат на бронзовата и 3 на старата желязна епоха. Най-ранните два хоризонта, в които се откриха находки от края на ранната бронзова епоха, лежаха направо върху скалите и покриваха цялото било на хълма. Тоест, имаме 11 града. Това означава, както Троя 4, Троя 7, за да бъдат те съответно датирани, са му помагали различни находки, които той е откривал. И тук виждате чаша от 7 хоризонт, съд от 4 хоризонт, връх на копие, съответно. Тези находки са били документирани в неговите архиви. Но неговите архиви, за съжаление, са унищожени. Всичко това е затрито при един пожар. А е много важно в кой пласт какво се открива. Защото на базата на тези фигури, съпоставени с подобни предмети в други градове, всъщност се осъществява това датиране. Но тази информация е безвъзмездно загубена. Ето виждате, давам и следния пример, как е датирал стената, защото сега има спорове, нали, колко е тази стена стара. Сега тази стена се датира чрез един под на жилища от 10-ти строителен хоризонт, така, посредством замазката. Тук и аз малко трудно го чета, но е според една домонетна единица, ето това е домонетна единица, това е архаична монета, но не е монета. С една домонетна такава единица, която е открито в Мала Азия и фактически той датира, че 1820 година преди Христа фактически е тази стена. В този случай източния, югоизточния и южния зид трябва да са построени преди 19 век преди Христа. Така или иначе, през ранната бронзова епоха върху северното разклонение на Трихълмието в Пловдив има оградено от 3 места пространство с каменна стена, която обхваща площ повече от 1000 квадратни метра, което по време предхожда първите ограждения в Тиринт и Микен. Тоест на базата на пластовите, на базата на тая протомонета, която има открита в Мала Азия и там е датирана, той прави, нали, датировката. Сега аз пак казвам, аз съм лаик, нали, не разбирам от тези неща, просто ви придавам цитати от книгата на
Пейков какво е правил. За съжаление обаче, пак повтарям, цялата тази информация е безвъзвестно загубена, защото неговия архив е унищожен. Но ако трябва да обобщим, какво намира Пейков и как ги интерпретира? Намира така наречения дворец, намира обредно съоръжение, намира крепостна стена, намира улична настилка с 3 канала под нея и на обредното съоръжение има изображение на двойни брадви. Казано накратко, през първите векове на Старата желязна епоха в Тракия се появява една качествено нова селищна структура – градския център. Тоест, това са постройки, които са характерни за град. Така, още нещо, още един цитат. Въпреки многобройните пречки от субективен и обективен характер за едно системно и цялостно археологическо проучване в резервата Старинен Пловдив, ние и сега притежаваме достатъчни доказателства, че в края на бронзовата и началото на Старата желязна епоха селището, което тогава прераснало в град, е обхванало вече цялото Трихълмие, което било оградено с яки каменни стени. Тази оградена площ е малко повече от 8,2 хектара и е достатъчно голяма, за да посрещне жилищните квартали, занаятчийските работилници, светски и култови обществени постройки на необходимото за най-ранните градове 5000 население на това селище, станало вече град. Защо са важни тези характеристики? Има различни критерии кое е град, но едни от най-често, които са употребявали историците, са ето тези: да има масивни архитектурни постройки, те са 50-та година формулирани, и населението да е около 5000 души, това е вече град. Това е вече град. На практика, Евмолпия отговаря на тези критерии, защото на базата на хектарите, които са заградени от крепостните стени, може да се изчисли приблизително населението. И още един цитат, вече са към края на неговите изложения. Разширим ли още малко аналогиите в направление на югоизток от Тракия, ще се разбере, че древнотракийската Евмолпия има многобройни прилики с източно-средиземноморския тип ранни градове, но едновременно с това и забележими отлики от тях. Фортификационната система на Евмолпия е почти сходна с тази на Микена и Троя, но по площ Евмолпия ги превъзхожда и не само тях с около 10 пъти. Или по количествения критерий за ранните градове, Евмолпия стои по-близо до източния тип градове, които пък нямат мощната фортификация на Евмолпия и въобще на източно-средиземноморските ранни градове. Виждате, че още тогава сме микс. Микс между източните градове, които са многолюдни, но не добре защитени, и европейски градове, които са малки, но с големи съоръжения. Сега още едно сравнение, което той прави, е по отношение на Микена. Значи в Микена светилището е в Царския дворец. Тук имаме светилище, което е отделно от Царския дворец. Така наречения Царски дворец. Тоест имаме разделение между царя и религията. И двореца седи малко по-високо от храма. Сега това са тълкования, те могат да бъдат интерпретирани, но фактите са тези. Имаме две сгради, които са различни. Така, по-нататък ще продължа с следващия директор на историческия музей. През 2015 година National Geographic излезе със специален брой, посветен на Пловдив, във връзка с Пловдив 2019 година, Европейска столица на културата. Ето това е списанието, благодарение на един от нашите приятели. Всички вие може да го пипнете и да го разгледате, но какво казва Кисьов? Небет тепе, той напълно подкрепя на това, което постулира Пейков. Небет тепе е българската Троя, казва директора на Пловдивски регионален археологически музей Костадин Кисьов. Страстта на този харизматичен археолог по тракийската култура е пословична. Траките са не по-малко интересни от древните елини.
Не е случайно, че в Троя има такова натрупване на културни пластове от каменно-медната епоха до средновековието, точно както на Небет тепе. Още едни интересни трудове са тези, само този слайд ще покажа, на Цонев и Колев. Това са двама учени от Българската академия на науките, но те не са историци, единият физик, другия астроном, но са направили една доста подробна карта на балканските мегалитни структури и виждате, че те са предимно, те са в България, в Гърция и в Турция, но основното им позициониране е в Южна България. Този слайд съм го сложил, защото тук в дясно виждате циклопски зидови в България и съседни страни и тук е и Пловдив, т.е. циклопски зидове. Това е всъщност Небет тепе. Също доста интересни им са проучванията, публикували са ги в международни списания, но те се интересуват по-скоро от това как са разположени спрямо звездите, спрямо астрономията тези храмове, но са ги идентифицирали и има един сайт, на който има списъци, могат да бъдат разгледани. И стигаме до днес, когато фактически започна тая социализация на Небет тепе. Тя се води от археоложката от Археологическия музей София Христева и каква беше нашата изненада, когато започнаха първите интервюта по повод Небет тепе. Тя уточни, че най-ранното нещо, което посетителите ще могат да видят на обекта, са структурите от 4 век преди Христа. Тоест, назад няма нищо според нея. И това продължи в серия от интервюта. Аз просто ще цитирам така неща от пресата, които тя е заявила. Имаме достатъчно доказателства за това, нали така, за всички тези, които са против това, че Пловдив е град на 8000-летия, да кажем. Да, всъщност не е град на 8000-летия, много е по-млад, но да кажем, че изключваме единствено периода на неолита, в който те просто не са живели по високите места в този период, а в ниските участъци, близо до реки. Така че е нормално. От неолитния период има в Пловдив, но не и на Небет тепе. Така, следващото интервю. Какво означава да се предатира даден обект? Налага ли се? Не става дума да се налага, а така се получава. Защото в миналото има участъци, които не са проучвани. И за да не бъда груба към един от последните проучватели, само ще кажа, че вероятно е посочил тези датировки, за да можем да се сравняваме с микенските цивилизации и Троя. Да, този обект е с доста представителни сгради от елинистическия период, а не от бронзовата и желязната епохи, както е смятал предишния проучвател. Давам ви пример. Една от добре изградените стени с големи квадри. Той е датирал в ранно-бронзовата епоха, 3000 години преди Христа, с една реконструкция към ранно-желязната епоха в началото на 1000 години преди Христа. Когато започнахме да допроучваме и да откриваме материали, се оказа, че става дума за стена, строена в периода 1 век преди Христа, 1 век след Христа. Това е огромна разлика. А какви са били неговите подбуди, можем само да предполагаме. Неговия архив липсва в археологическия музей. Причината е, че част е изгоряла при един пожар в Бакаловата къща, а другата, че не е придал в архива на музея. Останали са твърде малко данни, за да можем категорично да заявим по какви причини датира зидовите така. Но до проучването, което правим ние, всички негови датировки се опровергаха и ни насочват към една по-късна дата. Оказа се, че в най-горната част на обекта все още има запазени структури от бронзовата ера. За съжаление, само едно огнище и 2 вкопани структури, т.е. 2 ями. Но въпреки това, все пак е някаква информация за нас. Имаме материали от халколита, както и една структура. Предполагахме, че структурите от тези периоди са били изцяло проучени в миналото, тъй като знаем, че доста дълго е проучвана цитаделата и е копано много надълбоко.
Но това бяха изненадите от тези ранни периоди, малко, но все пак нещо, което показва всъщност дългото обитаване на Небет Тепе от периода на Халколита. Говорим за края на 5-то хилядолетие преди Христа. Означава ли това, че историята на Небет Тепе започва от 1 век преди Христа? Не. Тези периоди, за които той говори, ги има и на Небет Тепе. Въпросната стена разбива две по-ранни структури от бронзовата епоха, от 3-то и края на 2-то хилядолетие преди Христа. Тоест Небет Тепе е било обитавано, но не е имало тази монументална архитектура, която той е искал да има. Градежите са доста по-късно. Кои ще са най-атрактивните зони в новия обект? Най-атрактивни за посетителите ще бъдат крепостните стени и цитаделата, най-високата част на Небет Тепе. Там е концентрирана и най-монументалната архитектура. Тайният вход също ще бъде атрактивен за посетителите и те ще имат достъп до него. Вече е почистен и ще отвежда туристите до площадка, от която да видят изсечените в скалата стъпала. Тоест диагонална стена, храм, тези неща явно няма да бъде акцентуирано на тях в социализацията на Небет Тепе. Ами тунела. Ще има и необходимата информация. Да, ще има информационни табла, за да може туристите да не се чудят кое какво, защо е тук. Това за мен е най-важното, да научат историята. Стратиграфията на Небет Тепе е най-забележителната в целия град. От Халколита, макар и да не е запазен добре. Възраждането. Цялата история е концентрирана на едно място. И сега искам да ви обърна внимание на тия стълби. Те са също интересни, но въпросът е каква табела ще има на тия стълби. Защото тия стълби, най-честото, което се казва за тях, че от тук са носили вода и хората си представят ини дивойки или мъже на рами или ини кофи носят вода нагоре. Един пак цитат от книгата. Освен наличието на храм в култовия център към началото на Старата желязна епоха, този център и съответно храмът в него са вече свързани с водоизточника в северното подножие на хълма, посредством едно изсечено в скалите стълбище, вероятно отвеждащо в подземното царство, едно обстоятелство, предполагано от тракийската орфическа религия. Оскъдни данни показват, че това стълбище е било използвано и по-рано през бронзовата епоха, но едва в началото на Старата желязна епоха от двете му страни започват да се явяват типичните за тракийската религия издълбани в скалите ями, изсечени кръгови или гравирани символи на слънцето и други знаци, които били широко използвани в култовата практика на траките. Или другата възможна интерпретация, представете се едно шествие, царя, жреца, които се качват по тези стълби, за да влезат в храма. Сега, позволил съм си да ви представя тази хронологична историческа таблица, просто за да видите какъв скок се прави в предатирането. На практика от една бронзова епоха и ранно желязна епоха имаме един скок в 4 век преди Христа. Значи цяла една епоха се прескача. Пак казвам, аз не съм специалист, но като прочетах книгата на Пейков, понаучих някой как се прави датиране. Ама не ми е ясно как се прави дедатиране. Тоест би трябвало да има някакви публикации, които са излезли, или пък може би има някакви нови находки, които са намерени на Небет Тепе и би било добре обществеността да се запознае с тях. Защото в науката публикацията е важна. Тоест ти заявяваш нещо, излизаш пред цялата научна общност и това се обсъжда. Нали? Може да се приеме, може да не се приеме. Сега, какво означава дедатирането на София Христева за Пловдив? Означава, че Пловдив не е превзет от Филип Македонски, а е основан от Филип Македонски. Реално това означава, но хората трябва да го разбират. Цялата тая праистория се изпарява. И интересно как Филип само за 18 години успява да го направи това всичкото, което хората са го строили през вековете. Сега, прословутата ограда, аз няма се спирам, това е друга тема. Но в
пространството излезаха някои неща, които така са обезпокоителни. Ето аз тук виждам и ни железа, тук и ни кофражи. Това е на самото НЕБЕТ-ТП. Никой не е влизал, нито пък ние сме имали някакъв достъп. Но тези някакси бетони вътре обезценяват малко нашия град. Знаете, в много места има такива фейк исторически обекти. И този бетон някак си приравнява НЕБЕТ-ТП към тези обекти. Така че не само за нас оградата е проблем, ами проблема са и тези съоръжения вътре. Някой от вас в Троя да е видял бетони, или пътеки с бетони. Сега, още няколко снимки, които пак са от пространството свалени. Ето преди така наречената социализация. След социализацията, тук пак виждаме железа, виждаме някакви кофражи, но забележете фугите между камъните. Значи тук има някакви, ето отново ви давам двете снимки, тук се виждат и ни кухини, тук всичко това е замазано. Сега, защо е важен този проблем? Защото пак се връщаме до така наречените циклопски градежи, които са без замазка. Ето още един кадър, виждат се няколко периода в стените. Ето една баркачка тук, мощно се бърка, чували и фуги няма. Сега пак казвам, ние не сме компетентни, просто питаме. Има ли, това трябва да ни го кажат археолози и историци, има ли циклопски градежи на НЕБЕТ-ТП, има ли суха зидария на НЕБЕТ-ТП, ако има такава, или има или няма, те ще кажат, но прави ли се замазка с разтвори, какви са тези разтвори, спазват ли са стари технологии, това са все едни въпроси, които възникват пред нас. Сега тук ви напомням какво ни готвиха за НЕБЕТ-ТП преди няколко години. Това е плана на архитект Фърков. Един Дисниленд средновековен отгоре. Това нещо, слава Богу, се спря от пловдивската общественост, но и това можеше да се случи, ако беше допуснато. И така, рискуваме тези неясни хипотези да доведат до там, че Пловдив да загуби статута и репутацията на най-стария жив град в Европа, който беше емблема на Европейската столица на културата 2019 година. В резултат на това самочувствието на пловдивчани ще бъде неопоправимо наранено. Много трудно се спечелят купите, лесно се губят. Другото ни притеснение. НЕБЕТ-ТП и капана са като скачени съдове. Загубата, като тук казваме капана за целия град, но капана е също един символ, също една емблема на града. Загубата на статута на НЕБЕТ-ТП неминуемо ще доведе до неблагоприятни последици за бизнеса и културния живот на Пловдив. Тук декларираме, че в бизнес капана нямаме, нито сме културтрегери. Дето сме се събрали, сме само потребители на опера, на театър, на хубава храна и вино. И най-големите притеснения са кой ще постави информационните табла. Дали те ще бъдат според ето тези хора, които са водили основните разкопки, които са основали праисторическия му отдел, които са били негови ръководители, които са били ръководители на музея или София. София ще тупне с крак и казвам, че всичко е след 4 век и ще осъмнем с тези табели на НЕБЕТ-ТП. Какви са нашите предложения? Поради наличието на противоречиви становища относно датирането на НЕБЕТ-ТП, да се инициира професионален дебат по този въпрос между историци и археолози. Но поради големи обществен интерес и разходването на публични средства за социализацията на НЕБЕТ-ТП, да се инициира обществен дебат по темата. Виждате тук финансирането са 5 милиона европейски пари и близо 1 милион
национално съфинансиране заедно с източната порта. Тоест ние като граждани на този град имаме право да питаме как се разходват тези средства. И завършвам с една мисъл, която ни беше така припомнена от един от районните кметови на Пловдив при откриването на градската градина. И тя е на, може би, най-успешния пловдивски кмет Божидар Здравков. Градът ни изглежда чист и европейски и нека окото на пловдивчани привикне с тази красота и го направи претенциозно за всяка нередност. Тоест, нашата роля на това, което искаме да направим, приятелите на БТП, е да гледаме с едно претенциозно око какво се случва на БТП. Благодаря ви за вниманието. Общо взето това беше темата и това беше представянето, за което сме се събрали. И тъй като се надявам, че всеки има някакво становище по въпроса и както казах още в самото начало, всеки милее за този град, можем, ако искате, да си поговорим на тази тема. То едно прабългарско съкровище беше ли в учебниците? Години наред в историческия музей в Виена пишеше прабългарско съкровище. След това възникнаха някакви тези, вече не е такова, някъде от степите. Изчезнахме оттам. Благодарение на другите тук. Да. И важното за информационните табели, които Владо посочи, е, че има един принцип, че всеки вижда това, което знае. Ако ти знаеш, че това тук, което гледаме е елинистична епоха или Филип Македонски, ще го възприемаме като елинистичен градеж и всичко останало. Ако не знаем, че е датирано в по-предни епохи и години, тогава по по-друг начин ще се възприема и града. Така че просто има и още един момент само да вметна. Нали, старата мисъл, човек вижда това, което знае. Всички тези учени, те са специалисти по праистория. Археолога Христева, тя казва, че елинистическия период е любим. Аз сега не знам каква е нейната квалификация, обаче тя, ако е специалист в елинизма, редно ли е тя да дава оценки за праистория? Тоест и там има някаква специализация, някакви знания. Тоест намираш едно такова парченце, един специалист веднага го асоциира с познанията си по цял свят. Къде е намерено нещо подобно, примерно. И тези, как да помислим, тези табели може ли да изискваме по някакъв начин да бъдат показани на обществеността преди да бъдат инсталирани на него? Още повече, че са в рамките на един обществен проект. Ако позволите и аз да кажа нещо, тъй като чисто професионално наблюдавам процеса и търся постоянно отговори на темата кой ли не е. И може би около преди 2 месеца така бях се вмъкнах в обекта и бях твърде потресен от видяното. Лично моето мнение е, че оградата ще е най-малкият проблем, тъй като цялото пространство изглежда твърде изменено и да кажа, не искам да използвам думата бутафорно, но подредено. Няма нищо общо с тепето, както го помним, в известен период от време. Сега е верно, че там бяха разпиляни разни структури, камъни се въргаляха от зидарията навсякъде. Но мисля, че оградите наистина ще се окажат най-малкият проблем и дано да не стане така, че да няма какво да датираме, а просто да виждаме някаква такава зидария с такива фуги, каквито показахте. И колкото до информационните табели, тук този процес е много важен, тъй като до голяма степен благодарение и на нас и на нашата работа се появиха информационни табели на форума, ако щете, който е на пъпа на града. Там не бяха, не че не бяха планирани, но бяха забравени. Нямаше подходяща табела, нямаше подходящо оформление на табелата, да не говорим за шрифтове и така нататък. Нали, тези неща не се гледат от никой. Но този процес трябва да, не знам
как можем да го следим, аз според мен нещата са изтръбани. Дано не се окаже прав, но няма да останем никак доволни от това, което ще видим. И то ще е вече безпоправимо. Да. Тъй като където е минал човек с цимент и се изливал и бетон и въобще не знам. Няма да е приятно за окото. Ангели, ти като археолог ще вметнеш ли нещо? Тя София датира главно периферията на небето. Тя Циколския градеж не е копала изобщо там. Днеска ми казаха като информация. Факто е на база на това, което си е копала по небето. Което там има различна периодизация. Значи, различни епохи. Да. Защо се позволим да се стигне до там и да се предпечели от този етап? И разчитат само на нея като екип? Не, всъщност, ако мога аз да се намеся, всъщност едната задача беше да проучва местата от НБТП, които са били непроучени до този момент. Така че старата датировка не знам дали ще отпадне от информационните табели. Тя може би датира това, което тя е работила. Въпросът е, че във всичките изявления тя отрича нещо след според мен няма как някой да предатира онова, което е било научно доказано и то от тези хора, които изборихте. И защо? Няма да го отричат, защото си имат с Кисьов дразги от едно време. Тоест на чисто личностна основа, така? Само да знака, господин Кисьов, аз поне никога не съм срещал да е официално, физически или исторически опроверган, за случай, че неговата датировка, която е 19 век преди Христа, по някакъв начин не е верна. Тук трябваше да се споменат и примерно Коларова, която прави разкопки там, тя ги датира също 4-3 век преди Христа. Домарацки, който има прави датировка 6 век преди Христа. Но там в дъното на нещата наистина е този голям конфликт между господин Кисьов, настоящия директор, и господин Пейков. Там вече са съвсем други теми. Големият проблем тук с датировката на господин Пейков, според мен, идва от това, че също той свързва историята на Тракия и поречието на Тракия в селищата, които са възникнали, с Микена. И едва ли не по този начин излиза, че всеизвестната микенска цивилизация и тракийската цивилизация, която имаме тук, са всъщност едно и също. Нещо, което в модерната археология и история, поне тук за България, това е табу, абсолютно табу. И също става голям проблем. И доколкото аз знам, по времето на разкопките от 75 до 85 на господин Пейков, той всъщност тази хипотеза негова, която иска да лансира, е получил едва ли не от господин Фол лично. Пейков забрави за такова нещо да се... Между другото, аз искам да питам за информация за неговите архиви, тъй като на мен лично от археологическия музей, след като си подавах там декларация, не знам по кой закон беше, да ми предоставят евентуално материалите от господин Пейков, аз получих отговор, че не съм учен, не съм историк, не съм... Архивите не си аз получих отговор, че тъй като... Може ли аз да кажа по въпроса? Значи, неговите архиви са придадени на музея, но те са безследно изчезнали, най-вероятно поради тази концепция, че не трябва да се показва това, което е табу. Второто, как са изчезнали, явно изчезването може да е случайно или пък някой да го не служил. Това е въпрос вече на или на разследване, или на някаква информация, но хубавото е, че господин Пейков има дъщеря, която е жива и тя живее в Лондон. Нали, самата му дъщеря, и в среща с нея тя заяви, че целият архив, който е останал от баща ѝ, личният му архив, не говорим за музейния, го е придала на библиотека Иван Вазов. Но самата Пейкова, също ние звъняхме, беше и тя поканена да присъства, ако иска да види, защото все пак това са коментари във връзка с нейния баща. Тя има наследствени правоотношения, би трябвало да информираме, че ще обсъждаме нейния родител. Тя също е съпричастна и готова да даде отговор на въпроси, свързани с архива. Специално в Държавен архив Пловдив за господин Пейков ми казаха, че за 24-та година не е в плана неговия архив да бъде дигитализиран и да се предоставя на гражданите.
Но там има наистина личния мотив, съществува. А какво има вече в личния мотив? Няма... Той е добре, че е издал тая книга и е публикувал. Между другото, върху тази книга доста археолозите, като има желание, биха могли да стъпват. Там обаче с датировката е голям проблем. Сега интересното при Пейков е, че има един японец, който е правил докторантура, докато той е правил разкопките. Ние се опитахме да се свързим с този японец, дори му намерихме телефона. Свързи с господина, Таома Сатоши мисля. Да, я разкажете, това е много. Каза, че няма информация. В общи линии беше деликатно ми отказа, че не иска да се намесва в такива спори. Той няма абсолютно нищо като материал при него или той не би... В смисъл, няма желание по някакъв начин да се действа за това. Между другото, само да вметна, Мина Боспачева, също известен полски археолог, тя според мен е най-обективна, защото тя казва в прав текст за това, че както се спомена, в момента в археологическия музей, ако отидете, там има снимка на дигоналната стена, пише 3 век. Кисьов казва, че е 4-ти, строена от Филип Македонски, както да не е. Но Мина Боспачева според мен е най-обективна, защото тя казва, че задължително датировките на Атанас Пейков трябва да се споменават редно с всички останали датировки. Което за мен лично е, може би, най-правилният начин към момента, тъй като пък датировката на тези цикотски градежи, изобщо това е нещо изключително сложно. Чисто като методология, която използват археолозите, споменатия Любомир Цончев, според мен, той открива един фотолуминесценция, което може би е най-добрият начин да се датират мегалити и подобни градежи. За съжаление, в България това нещо не се практикува. И то на табелата може да пише според еди кой си, еди какво. Което там вече зависи. Сашо, ти като историк нещо да кажеш? Там питах въглероден анализ. Ти завършил история, нали? Дали не може да се направи. Ами това си елитен блок. Не знам дали фотолуминесценцията използва точно тази кварца. Представянето беше много професионално, много точно и много добре бяха показани източниците на информация и така съм впечатлен от господин Ходжи, който добре представи проблема. Тук въпросът е обществеността, дали просто на нас не се иска нещо, което искаме, а пък учените, науката да казва друго, което пък на нас да ни не харесва. Тук това е въпросът. Тоест, имаме ли правото да приемаме или да не приемаме истината? Сега на нас не се иска нещо, но въпросът е дали е правилно това, което искаме. Затова ние, може би в нашия живот няма да го разберем това нещо. Историята продължава. Историята продължава. Останалото всичко е... Така че след 50-100 години ще се появят нови начини на датиране, които ще бъдат още по-точни и ще се разбере рано или късно всичко. Но ако трябва да разсъждаваме като нашите южни съседи, нали, би трябвало да гледаме първо за бизнеса на града и за интереса на държавата, когато замитаме... Не, но когато са равни, нали, на равни начала трябва да се взимат някакви решения, би могло да има доста субективизъм, нали, с цел да се, все пак да се запази тази история и това богатство, което някой е създал с тази публикация в Guardian, с това, което след това, нали, се публикува по време на Европейската столица на културата в цял свят. И ние в един момент с лека ръка ще станем за смях и всички туристи ще се подиграват, че тук Филип Комшията основал нашия селски град. Нали? Това не е истина. Няма как да е истина. Истината се търси от науката, от археолози, специалисти. Има вече и други науки, които се включиха в тази наука. ДНК и така нататък. Така че тя се развива постоянно. Въпросът е, че го има. И едното, и другата страна има. Въпросът е, нали, коя страна... Търси се истината. Точно това е история. Тя търси истината. Има различни тези на нещо и трябва да разберем коя е правилната теза. Нали, до Шлиман само споменавахме за това кой какво е писал. След Шлиман вече имаме археология. След това вече имаме въглероден анализ, имаме ДНК, имаме много други още и ще се появят много начини за датиране.
Така че един ден всичко ще се разбере и ще стане ясно. Но, нали, ако ние държим на идеята да представим нещата както ние искаме, хубаво, нека да се борим за това нещо. Да го представим така. Само, че вижте, конфликта на интереса в началото показахме, ние не сме историчари. Тоест, никой от нас не формулира собствени тези. А просто представяме тези на историци. Когато от една страна има един, втори, трети, четвърти, от другата страна има един, значи нека той да покаже, нали, какви публикации, на базата на какво се случва всичко това. Тоест, искаме да възбудим един дебат. И този дебат трябва да бъде по-широк. Защото, да си кажем нещо друго, във всяка една гилдия има зависимост. Дали ще е медицинска, юридическа, историческа, има определени зависимости. И затова това трябва да излезе, гилдията трябва да го реши, но проблема трябва да излезе извън гилдията. Аз мога ли като лоик да попитам, може ли в този проект да се привличат археолози, които датират солницата в Провадия, Преперикон, други екипи, не този екип, който е в момента? Само на Преперикон. Може много неща да са... Просто въпрос на някакви ресурси това нещо да става, да идват специалисти да датират. Ние сме в ерата на науката, която все повече се базира на доказателства. Така или иначе, от всичко това, което беше брилянтно представено, все пак има и пряки и косвени доказателства за информация за датиране. Така или иначе, ние сме тези, които сме заинтересовани, може би, да попитаме какви са доказателствата, на базата на което се взима едно или друго становище. Просто трябва да ни бъде професионално обяснено. На базата на доказателствата. Тези апарати, които датират въглерод, това не се намират какво? Археолозите са запознати с това нещо. Специалисти, имам се тясни специалисти, които някои могат, някои не могат, някъде вече го правят. Аз мисля, че трябва да се обърне внимание на детето, защото то е началото, така да се каже. И това е което ще свърже дали е 3, 4 или 19 век с това, което е началото на нашата история, защото това е една линия, която няма как да бъде изгубена, а той говори за още по-назад във времето. Така че... То всъщност той детък беше отричан от Кисьов и халколите на небето. Той също беше друго време сега, което е хубаво, че поне халколите беше признат. Но... Сега дете говори за 5 праисторически селища в рамките на днешния град. Така че всичко там го има поне, запазено е по някакъв начин, издадено е. Според мен страха от цялата концепция да не би това да стане експонирано за туристите, защото те ще твърдат пак, че Пловдив е най-стария град, но туристите няма да могат да го пипнат и няма да могат да го видят написано. Никой няма да отиде на Лаута да чете обозначения, защото това не представлява туристически маршрут. Това си го знаят само археолозите. И тук цялата борба според мен е за да няма тези табели, да липсват тези табели и да си вървим по, нали, по-така безинтересните части от историята, които не са толкова дълбоки и толкова важни за нас. Реално ще си загубим титлата най-стар град. Просто лека по лека се виждат класациите. В началото едно, сега утре ще излезе, че сме може би 5-я най-стари град в Европа. Нали, както се заявява, нали, публично от специалисти. Да ви казах, че науката се базира на доказателства, които нямат нищо общо с междуличностните отношения на тези, които ние можем да изискваме обяснение на базата на съществуващите доказателства. Защото междуличностните отношения в науката не водят до някъде. Има една друга тенденция от Тепето да отиде в периферията, долу в града. А кой град, който има хълм, направи долу? Микена ли? Троя ли? Теорията на ДТФ, че всъщност тези 5 праисторически селища в някакъв момент, нали, са се събрали, за да направят това, което е горе. Нали? Вече, и той говори също, поне според това, което е при него е, и той датира там някъде 13 век, мисля, че не се лъжа, преди Христа. Но аз, може би е добре да съберем всички тези неща на едно място.
да ги има. Нали, подредени, в смисъл така достъпни за хората, за да може те сами, всеки сам за себе си да изгражда това нещо. Това може би е най-доброто. Защото истината е, че и Цончев мисля, че и Детев, те всичките са забравени. В днешно време никой не говори нито за тях, нито за това какво са оставили. Единствено мисля, че и двамата обаче са почетни граждани на Пловдив посмъртно. Само това е единственото, което не е. То всъщност голям проблем на Пловдив, че може би след Детев специално да прави историята, няма почти нищо ново. Аз предлагам едно вино да пием, ако искате. Така време. Действително, аз съм мнение, че ние основахме клуб. Това е важно. Кръжок, клуб, пак ще се събираме и пак ще говорим с същите хора. Въпросът имаме ли силата да предизвикаме обществен дебат?